Вижте, има една приказка: село се пали, баба се чеше. Ще започне с това, защото смятам, че трябва да бъдем реалисти. И това, че господин кмета имаше достоинството и доблестта и смелостта да заяви това току-що, само може да му се даде смелост за постъпката и отговорността, която се нагърбва от тук нататъка, тъй като от него ще се очаква промяната да дойде най-накрая в селото, защото до сега вие виждате по всякакъв начин и в издаваните медии от въпросното сдружение за какви саботажи, за какви глупости се изписаха и се тиражираха. Значи с подобни конфронтации успехи не се постигат. Успехите се постигат със сътрудничество, с взаимопомощ, такава за каквато всеки един от нас, било то кметове, общински съветници, се е ангажирал пред населението. И заради което му е гласувано доверие от едни или други хора. Изборите много пъти, съм казвал, отдавна минаха. В момента тези, които ни избраха хората, ние трябва да работим градивно, а не деградивно. И аз ще внеса така малко повече разяснение относно това какво ми костваше на нашия екип в общината да направим въпросното читалище с проект такъв, какъвто няма да има нито едно друго в цялата община. Проектите са отвънка снимани. Това е архитектурната част, разпределението на първия етаж, подпечатена, одобрена. Ще помоля Мило, може да разнесе папката, да я погледнат, за да се уверите всичко, целият кашон е с всички части. Електро, вейка, аудио инсталация, климатизация, абсолютно всичко. Всичко това се направи, за да може въпросната сграда да придобие един коренно различен облик от това, което е в момента. Леля Денка, уважаваме за дългогодишния труд, но не е уместно да изпраща дори председателката да няма доблестта да поиска 200 лева да сменят прозорците, при положение, че сградата е в изключително окаяно състояние да саботира проект за 200 000 евро. Значи, сами си отговорете, хем искат, след това какво се получава с денгарски работи, с кокошкарски работи, няма как. В момента Европа ни предоставя възможност. Знаете, че това чисталище винаги е било окупирано от една свита хора. От 1998 година до момента са имали поне 10 възможности да внесат промяната. Минаха няколко програмни периоди, в момента тече последния прием. Ако ние изпуснем последния влак, това означава със собствени средства. Сочи, искаш думата ли? Не, ако искаш думата, заповядай. Окей, добре. Значи аз смятам, че ние трябва да разясним на населението. Разбирам, че всичко това не ви отдърва, разбирам, че всичко това не ви харесва да го чувате. Добре, може да не търпате. Извинявайте, но думата е моя. Не е учтиво кмет на общината да бъде прекъсван по път. Чакайте сега, значи какво означава кой? Значи хората, госпожо, са го казали с избора си на местните избори, кой искат да слушат. Значи ние с кмета, като избрани да защитаваме обществените интереси, няма как да ни прекъсвате тук шепа хора. Заради това апелирам към вас да не се слушате в приказки от сорта на това, че ние целим да саботираме самодейността на читалището, такава каквато я няма никъде. Разграничете нещата от самодейност и читалищно управление. Значи нека самодейностите са тук. Гошето, нека да излезе до мен и да каже той имал ли някога спънки от страна на общинското ръководство, от страна на местното ръководство. Нека да излезе, моля да Гошо излез и кажи дали понякога хората дали някога хората са имали нашата подкрепа или точно обратното това, което се тиражира, че ще спираме децата да я тренират и те подобни работи. Кажи, моля се, как са нещата. Може ли минутка? Има хора, които ме познават доста от селото, има хора, които не ме познават. Съжалявам, че точно по този начин трябва да започне празника 90 годишнина юбилей на Народното читалище. Не съм подготвен за да говоря пред много хора и се притеснявам, трябва да го кажа.
но ми е тежко и ми е болно как така една сграда, едно читалище, което в общината може би... Да, не съм член. Някой да ме поканя да съм член. Защо трябва да поканя? Мен да не ме поканя някой. Може да се чуеш да Ами сега, на това читалище аз не съм член и имам желание да стана член, за да мога да участвам в тези неща. Относно общината, относно квестите, преди да съм имал подкрепа. Няма да скрия, че също съм имал подкрепа и от предишното ръководство, ако мога да кажа. Но не може... Хора! Разберете, че това е за доброто на читалището и на своя Карабонар. Ако смятате, че тези неща, които се случват в момента, не ви харесват, просто сами си вредите на себе си. Приятна вечер и да се празни. Искам на госпожата, която ме прегръща и ме целува съвсем лицемерно да я говоря, че членове, именно защото тук определена група членове се избират по партизански начин ръководството, заради това не ще се случва само в Карабонар. Единственото место, където вложихме цялата си любов и енергия, за да направим проект, има в момента предстоящ принт, който се изпуска, заради обжалването на новата председателка, която много добре знае законите, защото виждам там отзад, че адвокати са се наредили и други. Не внасят такси от 10 лева, за да се даде ход на производството. След това не конкретизира в качеството си на каква жали. Всичко това с ясната цел не да се цели законосъобразност на действията, а да се бави процедурата. Преценката я оставяме на вас хората. Вие ще решите къде е истината, вие ще отделите плявата от сеното. Аз ви призовавам наистина карабонарци да се събудим, защото и аз съм половин карабонарец и един път за винаги да наложи модел на управление, който наистина ще бъде градиран в това читалищно настоятелство. Защото водещи трябва да са самодейците, а не интересите на 3-4 човека тук, които са под кокоросали още 2-3 да подсвиркват тук и да видят. Приятел и стара